Здравей! Денят приключи. Каквото и да се преживял днес, можеш да го пуснеш. Не ти е нужно вече. Мислите могат да стихнат, очите могат да се затворят. Тялото ти има нужда от покой, а душата ти от тишина. Ти не си сам. През нощта ще бъдеш обгърнат от светлината, ще бъдеш пазен. Нека тревогите се стопят като мъгла. Нека сънят ти отведе там, къде